Не, това не е сензация. Аякс е елиминиран с общ резултат 2 на 1. Супер тимът на Европа и света след 120 минутна борба трябваше да преклони глава пред непримиримостта и волята за победа на футболистите от ЦСКА Септемврийско знаме, пред силата и могъществото на българския дух. Честита победа, армейци! Ние бяхме едно поколение, състоящо се от много добри футболисти и не само като спортисти и футболисти, но като хора. В това число мога да спомена като Якимов, Бенев, Цанев, Марашлиев, Цецо Атанасов, нападения, които ми помагаха много. Хора, с които прекарах едни от най-хубавите си години в ЦСКА. За това, че много ми спомогнаха да спечеля както златната обувка, така и двете бронзови отличия, които тогава се даваха като за голмайстори на Европа. По мое време, когато аз играех, това е отстраняването на много силния тим на Аякс, който ние успяхме да го елиминираме и това беше един от най-големите ни успехи. Също така, нали, искам да благодаря на треньори като Орманджиев, като Манолов, като Бошков, които спомогнаха много също за моите издигания.